в твоето сърце и никога да не угасне този огън. Защото този огън на Святия Дух, ти ще си воден чрез Духа, ти ще говориш чрез Духа, ти ще правиш неща от Духа. Знаеш ли? Защото Духът, той идва отгоре. Той е отгоре. Христос се казва, че ще приемате сила. Алелуя. Която ще дойде върху вас. Духът ми, свят. Амин. И бих искал да говоря за тези неща. Така, и да кажа, че Христос е умрял за нас. И както чухте, така чрез децата и слово, което Бог ще говори чрез пастор Любчо, наистина това, което ако разбрахте това, което чухте чрез децата, едно от децата каза, нали, първия стих от Библията, че когато Христос, бъдейки там, раснат на кръста, той извика със силен глас. Така, аз искам наистина да те призова ти да извикаш с гласът на сърцето си. Да извикаш вътре, онзи огън, който трябва да гори, да не престава. Да извикаш така от сърцето си, че наистина Христос да отвори ушите си, амин, да почуе това, което ти ще извикаш към Него, алелуя, да отвори очите си, амин, защото Неговото очи са върху праведните и ушите му към тяхната молитва, алелуя. Така че, приятели, братя, алелуя, нека наистина да се помолим и след тази молитва така наистина ще хвалим и Господа отново, алелуя.